Здравейте, дами и господа! Това видео за протеста в Пловдив, който е на 6 август 2020 година. Надявам се, че ще харесате това видео. Натиснете лайк и се абонирайте за моя канал. Благодаря ви много! Приятно гледане! А тук са поставени различни новини и цитати на Борисов, които той, разбира се, не изпълнява. Ето още една провокационна надпис. Национален младежки клуб, демократия за силна България. Ето всичко написано за Борисов, какво смятат за него. Но пак казвам, хората изобщо не са много. Преди са били повече, сега са около 25-20 човека. Здравейте! Как се чувствате днес? Добре сме, ти как си? Аз съм добре. Здравейте, как се казвате? Иван. А и? Доктор Ватев. Супер, приятно ми е, здравейте. Днес ще участвате в протеста, така ли да разбирам? Винаги участваме в протеста. Така ли, от първия ден? От първия ден, да. Супер. И как, по малко хора или горе-долу едно и също? Хора винаги има, а сега след малко ще има и голямо шествие. Голямо шоу, много хора. Благодаря ви. Ние ти благодарим. Мерси. Хубав ден. Ето пътищата са затворени и ето там са протестиращите. Ето това е протестът. Сигнал е до кръстовището. Здравейте! А какво очаквате от този протест? Най-после Бойко Борисов да падне. И не само той, и Гешев. И цялата система да рухне, за да могат да дойдат млади хора, които ще направят наистина нещо, което ще промени цяла България. И наистина поне вие, по-младото поколение, ще може да бъдете щастливо, защото ние двамата сме жертва на
този преход, който от 89-та година започна, и сме жертва на всичко това. И моят син, и моята дъщеря, и вие също, и неговите деца искаме да живеят нормално. И това трябва вие да го сътворите. За наша помощ, естествено, защото ние ми е рутината. Не всички са на това мнение, но слава Богу има такива като нас, които сме с младите и за по-добро бъдеще на България. И най-вече оставка на всички, които унищожиха България. Добре, мерси. Хубава вечер ви желая. На вас приятно вечер. Мерси и на вас. Ще говоря това. Това не са протеста на ДПС или на ГЕРБ, където са пълни малумници, които могат да върнат две приказки. Мисля, тук са поне средно статистически интелигентни хора. Добре, благодаря ви, хубава вечер. И на вас. Чао-чао. Здравейте. Какво очаквате от този протест? Каквото всички други промяна. Кратко и ясно. Кратко и ясно. Да. Мерси, хубава вечер. Здравейте. Какво очаквате от този протест? Да се промени системата вече, защото текущата система не върши работа. Случай извадно вече 30 години. Преди 7 години бях на протест, сега съм на същия протест, срещу същите неща протестирам. Видимо, така ли? С тази система няма да се променят нещата. Благодаря ви, хубава вечер. Протестът ще продължи по няколко булеварда и от другата страна на Марица. Ще свърши на кръстовището на моста Руски и Санкт-Петербург. Благодаря ви за гледането. Надявам се, че ви е харесало. Споделите това видео и се абонирате за канала ми. Благодаря ви много. Чао!